to drive you. That's my cowboy. Over there. The first man is a wolf. That's me. Welcome, Pakenham. Guys. In a Pakenham. This year we're at Pakenham again. And the situation is totally different. Stop bulgarsku filmčiulė. Добре. Ето, приятели, както виждате, пак сме на Пакенхам. Ситуацията е съвсем различна от миналата година. Пълно е с хора, карат ски. И пил, стрелят, каубойци разни. Миналата година, макар че нямаше никакви COVID-19 случаи, нямаше никой. Сега сме в разгара на случаите. 10 000, 11 000 на ден тук в Онтарио. Както виждате, всичко е нормално. И се търсиме? Какво търсиме, приятел? Вълци. Вълци или койоти? Не, вълци. Лели, тук е лифта, гледай какво става, човек. Няма. Страшно е. Няма да ги ловим, са ги търсим. Истински вълци. Ако не успеем, значи са търси. Са гледаме това и да. Се тренираме. Виждате, приятели, лифта, опашката. Страшно е, много хора. Но няма да се плашите. Ще обиколим, ще видим. Страшно готино. Страшно готино, я да видим. Ето го единията писта, втората писта и третата писта. Това е страшно готино. Тук, приятели, е доста малък хълм. За начинаещи е перфектен и е доста близко до вкъщи. Батковият тук ще се научи да кара сноуборд. Е, на това малкия. На Бъни Хил е го. Между къде. Е, он е. Не ми изглежда да са много стресирани хората от ковида. Ей, тати, ти май не можеш да ходиш на опашките. Ти си много... Какво ще правим? Виж какъв готин сняг е, не? Чакай да те сня. Как лазиш като куче, давай. Ще това съм кълбойско кученце. Виждате. Гай да видя какви токачи идриш. Дай. Много добре, брато. Нека да направим едно 360 с баткови. Времето е чудесно. Радвам се, че излезнахме. Чакай, момче. Чакай, показвам тук хижата. Пем. Я да видя. Това е червия ли, бе? Мале, на снега ли, бе? Да. Много добър, бе. Ами не мога откак. Ти само ти мога. Да отиваме. Какво да покажем на нашите приятели? Да ходим и up there. Ай, не мога, бе. Тати трябва да има си кисе. Не мога да се катериш така на... Къде ти падне. Където да пани, аз няма да пани. Тебе ще учим ли да се учиш? Ще те учим ли да караш ски? Искаш ли? Не, аз искам сноуборд. Еми сноуборд. Първо трябва на ски да се научиш, тати, на малки. Забравихме, питаме, че ще венци да има ски някакви, стари. Ако не, ще рентваме. Така, приятели, ето продължаваме остатък от скипистите. Намерих нещо. Какво намери, приятел? Един знак там червен на сивото. Някакъв знак.
доста скиписти приятели. Значи, той, знаете, май лош, че няма някакъв... Та, май, те са по-стръмни, тъти. Да, там някакви две червени знаки. Това знаеш какво са тия Canons, тия уръдия? Да. Какво? За сноу? Да, произвеждат сняг, виж колко много. Какво? Това ли произвежда сняга? Да. Как? Не знам точно как, ама някак си. Не мога ти кажа как. Ето ги. Как като обеден има сноу? Ми те имаше ли са го направили снега тук на пистата? Е така, приятели, виждате. Но нали като вали, пада снега от пълга? Като вали да, ама то не е валяло. Може, може. Дори и аз мога да си наема ски, вместо да карам сноуборд, че да се науча да карам малко. Че иначе няма да стане. Кво да се научиш? И така, приятели, виждате, страхотно, страхотно. Тати, кво да се научиш? Да карам ски, вместо сноуборд. Но ти обеди знаеш как. Виж си го този червен знак? Виждам го, да. И така, приятели, поемаме на обратно. Може да ходим на обратно, може да ходим на that way. А, да. Там няма какво да правим. И откъде да ходим? Не знам. Не, не ходи като пикня. Не, пикня. Най-вероятно кафе. Тихо. Какво тихо? Защото говориш глупости и после ще е на видеото и всеки ще види какво говориш. Но те не разбират какво казваме. Защо? И... Не! Не е да пишеш на някой. Защото тук е за... Какво толкова големи скейтбордс, като те не са... Като те не са толкова големи? Знам, бе. Знаеш въпросите тия, които много-много нямам отговор. Ето го шалето. Неща, това е всичко. Мариш ли на нещо много вкусно? На картофки? Мариш ли на картофки? Да. Според мен. И виждам кола и оранжи. Чакай сега да ни се бутнем в човека, къде е. Ей, тази, гадай. Малко дринкс за сън. За картофки. Дринкс. Ето тук се правят храничка. Дринкс. Така нататък. Чакай само да видим цените за това. А ние не едем, ние не правим нищо. Нас не се яде нещо, на мен не се яде нещо, на теб не се яде нещо, а ние не правим нищо. От 4 до 9 е 29 марки, иначе през деня Weekends and Holidays, Weekdays е 38. А на Holidays? 39? Айде. Виж каква вкусна храна. Мали.
Къде може да отидем да се разходим още малко, Даничко? Няма да ядем нищо, само локо ме е рано. Какво ти се яде, бе? На мен не се яде нещо. Вкусна храна? Нали преди малко ядахме? Като видя храната, само не се иска да яда храна. Видиш ли храна и ти се иска да ядеш? Да, и тук. Нон-стоп. И като идвах до тук, ми се яде. Не ми се ядеше. Всякато лохо ми е рано, ми се яде. Ето, това е. Това ли е всичко? Пакенхам. Това ли е всичко от този Пакенхам? Гордо. Тръгвам ли си? Опрай малко шапката. Не че ли са къде да изтъкваме, да отидем? О, ето е нашата кола, Даничко. А защо трябва да си тръгваме? Какво трябва да си тръгваме? А какво да правим? Да ще имаме тук. Като намервам животни там. Отивай до там, а, и кажи... Довиждани, приятели. Хайде, обърни се. Но какво? Ма не, бе, кажи довиждани, приятели. Обърни се.